да успее да поработи с отбора си и да ги стабилизира, за да не се случва пропадане на отбора на Пирин и общо взето те да успеят да задържат добрата форма от преди този кръг и да запазят с лекота мястото си в елита. Виждаме кадри от момента, в който и линейката на Станил Христо Ботев влезе, за да бъде откаран Брайан Перея към близката болница, за да се провери неговото състояние. Наистина, дано всичко да бъде наред с Брайан Перея и с останалите футболисти, които пострадаха при конкретни сблъсъци. Миро, хващам се и за част това, което каза Александър Бабич, но от нещата, които много ми харесва в него, признавам се, че е много уравновесен и гледа много обективно на ситуацията. Не изпада в крайности, дори след добри резултати, било то при загуби като днешната, самия той каза: окей, неприятна е самата загуба, тук обаче всяка една седмица ще срещаме пряк конкурент в борбата за оцеляване и много важно е да направим необходимите анализи, да извлечем необходимите поуки от този резултат и да бъдем максимално добре подготвени от тук насетне и на база тези думи от страна на наставника на Пирин. Допускаш ли, че изобщо може да се стигне до някакъв спад, чисто психологически малко по-генерален или не? Тук на помощ на Бабич и Пирин идва програмата, тъй като знаем, че следващата седмица в тази шестица няма да има мачове следващия уикенд. Тоест, те имат